до 1 минута. Така, ето вентилярта. Това беше всичко, което дойде с него. Хартийка, един винтоверт, 2 батерии, 1 заряда. Показвам супер бързо. Батерия има. Върти. Ето едната батерия. Първе на 0,5. Супер. Ето и другата батерия. Видя се първата пълен заряд има. Втората и тя върти. И двете имат пълен заряд. Така. Батериите са супер яки, почти не използвам винтоверта. Проблемът е ето този огромен луфт. И независимо дали е на ударен режим, пробиване на отвори или на завиване на винтове, работи ударния режим постоянно. Тези са двата проблема. Така. Какво да направим? Година и половина чакам. Наистина, книжката да сложа вътре. Идвам си в България, дайте да го направим. Готово. Извинявайте много. Просто и от мен не зависи какво да направя. Аз не знам. Пробвах един път, втори път, трети път за хора, дайте. 2-3 седмици не мога да организирате, но пак да ходя в чужбина. Съжалявам, наистина. Да я попитам, може ли то по принцип с номера на майка ми български? Дали можем да запишем и мой румънски телефонен номер? Не. Само български? Само един е. Смисъл... Само един? Да, този, който са сложили те. Да. Да. Тя е покрай мен. Все пак добре само да попитам. Благодаря много. Наистина. Няма за какво. За всичко така е работа. Лична карта, нещо да Не, показвам? готови сме. Това беше само. Да, само да взема документа. Няма документ. Това, което вие ми казахте, това е. Да, Реално. не знаех дали... Добре, само правя така и ще им пратя клипа към ЕМАГ България да видят какво е.